игра от OZONBG и участвай в томбовата ни за чисто нов Sony PlayStation 4, SuperYak геймърски монитор или ваучер за пазаруване. Всеки месец теглим по 3 печеливши. Онлайн. Получаваш повече. Бабо, по-можеш ли да пуснеш песента Happy Birthday to you? Не. Не. Пускай тези песните, къде днес ти ги пращах. Брат, какви са тия? Това направо, как има някакви хора, дето ме гледат, ще станат нула. Вас идвам. Това ли си ти, бе? Това тука яко. Как той се качи, бе? А! Топата това! Не! Не! А живея! Уху! Абе, ви умрехте ли всички? Почти. Аз умрях. Фак. Баско. Това се видели, бе? Умри, бе! А? Умри, ти казах. О, не. Да. О-оу! О-оу! Сказиха ли ви го? О-оу! Yes, bitch! А ние колко сме? Фак, фак! О, ние сме много... Само Василий остава? О, не! Аз го идвам да те приключи. Е, стигате! Еба си късметлинското, това ме уби с RPG-то, брат. ОМГ, аз се паникьосах да не се съм убия. Ми няма да гледаш този случай, какво да направя? Плюс и аз си гледам моя. Или гледаш от телефона и включваш онлайн чат мод. Надали това ще оправи нещата. Е, не знам, то после ще го има като клип, така че... А, то нали от тази да не стане тъп клипа, така... Злати, можеш ли по едно време да влезеш да видиш дали лагва? Аз ще влезна да видя. Така, а сега просто да ви разбиеме. Е, кой е той първо дебил, дето се качил там горе? Първо за него ще дойда. Просто аз обещавам. Опа, бутнах малко. Е, как паднах през това, бе? What the fuck, тук има един. Що тук, бе? Чува. Някакъв се самоби, някакъв също се самоби. Играта също ми започва да забива. Добре, сега няма да говорим за забиване, просто си играй. Добре, как да игра като ми забива? Oh, а, вие тук ли имате? Оу, oh, what the fuck? Аз това не го знаех, че и тук има такова скришно. Фак, тук идва някакъв крадец, бе. Направо изригна. Е, брат, къв си ти, бе? Умирайте! Браво, браво, браво. Остана само Злати и Роинкс. Не знам. Защото си отрига. То аз... Два трима ми бутнах. Само ти остана жив. Добре, това... Не знам вече на какво прилича. От къде идват? От всякъде. Тук имам преграда малко. What? Е, смешни. Едновременно в YouTube от Shadowplay. Така не искам, защото Shadowplay ще ми пребе видеокартата. Злати, ти ли си жълтия? Не, ти не си, той е жълт. Е, какво стана, бе? What the fuck? Не! Не! Спасете ме! Спасете ме! Не, Злати! Не, Злати, разкарай се! Разкарай се! Разкарай се! Yes, yes! Yes, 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 yes! Yes, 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 yes! На нулата! На нулата съм, човек! Буквално! Аз тък му умирах! Човече, микрофонът ти не ще се прецакне. Не, това просто не знам. Това не е от микрофона. Просто, а интернета ли е... От скайпа е!
Uh-oh. Uh-oh. Oh! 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 Не! Е, това беше мати мазото! Да, защото стримаре ти забива. Кво? Кво? Колата ми се взриви от първото уцелване? What? Не си стримал от миналия петък. Ей. Добре, дай тихо сега. Злати! Нали знаеш, че ако спечелиме тоя рунд, печелиме? Да, но... Не спечели. Не забравяй, че и аз играя. Прави, че е некъв садчик. Добре, аз искам да си взема скапалата кола и... О-оу. Да, ставам, некви масови експлози. Да, толкото ми забива, аз не знам какво се случва под дяволите. Не знам, какво се случва, не знам какво става. Чакай, намалява... Компа ти прегрява. Един пиксел. Къде си? Оу! Лешки прайм. Ара трябва, ма? Да, бе. О, не! Това не може да си играе. Ей, кюфтета! Ей, кюфтета! Ще ви изям! Пайко, ай стига, бе, нека сме дари. Не! Защо? Героя ми се спъна! Да ти шивам тъпото коляно, да ти шивам! Така. Взимаме собската кола. Добре. Малко да повъртим гуми. Браво, вече имаме! Вече имаме един атентатор, вече имаме един атентатор. Те ива. О, забива пак. Що става? Палмо поюн ме сгази. Тири и то ме довръши. Браво! Не, по-скоро асистна. Мен асистна. Гутна ме и тъмън тръгна. Естествено, с хака се телепортвам вътре. И сега! Аз опитвам да си я направя тъпите настройки, обаче не виждам какво мога да се промени. Еее, за бога не оцелих рампата. Мале, горе става магии шишкани, брат. Те лагват ли, ще остава, не мога да избера. Да. Уахо! Уахо! Да, топ. Изяжте го! Стой са. Не! Ти бях в играта. Е, направо откачам. Фак. Кво? Ей, брат, остави ми го! Уху! Раунд уинър! Когато става дума за донейт и за хазарта, по-добре бе! А сега е време да ви изтърбушим и направим на... Пихтия. И тоя път дано, дай боже, героя ми да се е научил да ходи. Дай боже да спре да ми забива манада ни. Сега е време да страдате. И тоя пич сега прави мега якото салто. И някакъв идва. От Бояновската църква. И се опитва да оцелее, но не му се получава. Фак, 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 фак. What the fuck? Гледай къде отиде, сега съм се заглавил тук и че умре. Двама сте там! Ей, сега ще ви изям! Никога. Аре, чао, смешник. А, то на мен ми заби... Ай, бати глупостта, сериозно? Йоу! Ау! Двама човека на едно место.